Здравейте, това е прогнозата за времето на TV+. През днешния ден времето над страната ни ще бъде слънчево. Над западните райони ще има временни увеличения на облачността. По-късно на отделни места в северо-западна България ще превали слаб дъжд. Ще духа слаб да умерен вятър от юг и юго-исток. На север от планините временно ще е силен от юг. Над Черноморието ще е предимно слънчево, ще духа умерен югоисточен вятър. Максималните температури ще са между 22 и 27 градуса, морската вода е около 22-23 градуса. Над южната половина от страната ще е предимно слънчево, с временни увеличения на облачността над западните райони. Максималните температури ще са между 27 и 32 градуса, на места и по-високи, в София около 29. Над планините ще бъде предимно слънчево, с временни увеличения на облачността. Ще духа умерен до силен югозападен вятър. Хладно, ветровито и дъждовно ще остане в северо-западната част на континента. Значителни ще са валежите в района на Бискайския залив, на места във Великобритания, южната част на Скандинавския полуостров, както и в северна Италия. В района на Алпите ще вали сняг. В Централна Европа от запад на изток облачността бързо.